Доктор Славчев, добре заварил, приехте ни и ни допуснахте в вашата здравна служба, за което ви благодарим. Няма как да не започна с това, че имате прекрасен дом, прекрасно семейство, с това, че уюта на вашия дом се е пренесъл в здравните служби, където прекарвате по-голямата част от времето си. Няма как да не започна с това, че вашата специалност, тясната ви специалност като лекар, предполага вие да сте на друго място, но въпреки това през последните най-малко 20 години вие сте тук в село Дреновец и към днешна дата. И всъщност вече повече от 20 години лекувате хората в община Ружинци и водите нелеки битки, категорично можем да го кажем още в началото на нашия разговор. Това, с което бих искала да започнем, обръщайки се към нашите зрители и така гостувайки ви, е едно своеобразно ваше представяне. Аз споменах така отдалеч за това, че вие имате една тежка специалност, каквато е хирургията. Бих искала да спомена и това, че вашите деца са тръгнали по нелекия път на медицината, и двамата са лекари, и вашия син, и вашата дъщеря. Работят вече в сферата на медицината, и то да, като лекари, да, пак с нелеки специалности. От тук натам, така, започвайки с това, голямо благодаря още веднъж, че сме при вас. Бих искала да ни кажете няколко. И аз се благодаря, че дойдохте при мен и посетихте. И как се създава една практика? Една практика се създава трудно. Една здравна служба се създава трудно. За което първо необходимо, естествено, да извървиш нелекия път, да завършиш медицина. Това е много тежко, 6 години, много четене, много знаене. И това остана една от професиите, които имат тежест, които все още имат тежест в образованието. Говорим за висшето образование. След като завърших медицина, това е 87-ма година, моята мечта беше да работя като хирург. Тогава така бяха нещата, че за да можеш да работиш, да специализираш хирургия, можеш да започнеш работа или в бърза помощ, или в селски здравен участък. И оттам вече ти дават право да специализираш. Такива бяха времената. Аз започнах работа в Белоградчи, където изкарах една година и започнах да специализирам хирургия. Специализирах хирургия под ръководството на доктор Златан Златанов в втора хирургия Видин, с прекрасни мои колеги. Сещам се за доктор Ружев, сещам се за Тошко Методиев, Бог да го прости. Сещам се за доктор Ники Благоев. Работяхме заедно и то добре. Стигна се до това време, където 95-та или 6-та година взех специалност хирургия. Но по стечение на обстоятелствата така стана, че се прибрах и останах в Дреновец. Останах в Дреновец, за което не съжалявам. Пътя ми по-нататък беше предначертан да довърша образованието си в областта на кардиохирургията. Но, за съжаление, не стана. За което не съжалявам, тъй като пък обърнах и насочих вниманието си върху моите две деца, които бяха в такава възраст. Дъщеря ми кандидатства медицина и я приеха и завърши своето образование в Германия, медицина, и стана лекар. По нейните стъпки тръгна и моят син, който също завърши медицина, но той завърши медицина в България, в Медицински университет Плевен, и сега работи като невролог. Вече има специалност неврология,
А моята дъщеря е със специалност обща медицина и работи в Германия. Тук се сещам да ви попитам от ваша гледна точка и като родител, и като лекар, кой е по-трудният от двата избора? Те са направили избор в една и съща сфера, каквато е медицината, лекари са, но един я остава в България, другия е в Германия. Според вас, кой върви по така по-трудния път? По-трудния път? На мен ми се струва, че по-трудния път върви дъщеря ми. По-трудният път върви дъщеря ми, тъй като в Германия не е толкова лесно. Не са така, все пак тя отива, тя е чужденец. Но с много старание, с много усилие, много работа, оценяват труда и по достоинство. Тъй като споменахте така работата ви в болница, да. Тук също бих искала така леко да ви отклоня и да ви попитам, кое така, бихте ли се поставил работата в болнична среда на лекаря и това, което е по-новото, да, което наричаме общо практикуващ лекар, амбулатория? Значи, сега ще ви кажа. Не мога да кажа, че работата в отделение е по-лесна, нито пък, че и работата в участък е по-лесна. Всяка работа си е специфична, си носи своите отговорности и задължения, така че лекаря, където и да е, отговорността му е еднаква и няма лека работа. Дари е в участък, дари е в болница, няма лека работа. Едно единственото, което може би е по-трудно тук при нас. Това е защото ние нямаме нормиран работен ден. Ние сме целоденно, нощно, търсят ни хората, обслужват, помагаш когато каквото можеш и така. Но това същото се отнася и за колегите, които работят в болница, защото и те са на разположение. И те дават дежурства. Така че работата ни е трудна, не е лека. Разликата между вашите дежурства, образно казано, и тези на лекарите в болница е, че специално при вас уникалното е, че вие сте на разположение всеки ден. Да. Така да се каже. То всъщност при вас разговаряхме с останалите още практикуващи лекари, които посетихме и споменахме така наречените дежурни кабинети, да. При вас това положение... При мен това не може просто да как да се осъществи и как да стане. Тук съм работа, имам също и медицински персонал, когато отсъствам, те поемат съответно, нали, пациентите и помагат също, което е необходимо и го правят. Но интересното е това, което сега се сещам, може би да е малко смешно, но в моята работа, т.е. това се казва обща медицина, много ни е помогнала хирургията. Това, че взех първо специалност хирургия. Защото какви ли травматични случаи, колко катастрофи са минали от тук, и битови инциденти. И благодарение на това, че имам тези похвати, които съм работил в хирургията, и много доста от работата съм си извършил тук на място в участъка. Говорим и преди, а сега са вече практика. Сещам се и за случаи, когато съм водил раждания, които не са едно или две, ми най-малко се сещам за 6. 6 раждания, които съм ги водил тук на територията на община Ружинци. Много е трудно обаче, когато ти умре дете. Това е най-коварното, най-жестокото, което може на един лекар да му се случи. Няма да се не представа каква студенина, какво нещо почувства. Както и за раждането, говорихме и за смъртта. За работа на лекар като цяло, ето това са нещата, двете крайности. Едното е помагаш, даваш живот, а другото, което е вече не че ти се отнело, а ти довежда си вижда, че живота е много нещо, много крех, нещо, което трябва да се цени и трябва да се пази. И благодарение на нас, Господ затова ни е избрал и ние затова сме учили да помагаме колкото можем на хората. И аз винаги съм се стремял към това.
Ако не мога да помогна, ако не мога да помогна, то има и стара латинска сентенция. Затова поне да не пречи, да не пречи, което важи и въобще и за живота. Ако не можеш да помогнеш, поне не пречи. По отношение на изграждането на здравна служба, на лекарска практика, това е един процес, който не може да стане изведнъж. Първото, което е, трябва да имаш помещения. Второто, което тези помещения трябва да отговарят на съответните санитарно-хигиенни изисквания. Третото, което е, трябва да има съответните оборудване медицинско, което да обслугваш пациентите. Аз слагам на четвърто място, но не на четвъртата, може би на първо място, трябва да имаш и екип, който да си го изградил, което е нашата работа, екипна в медицината. Нито аз мога сам за себе си да работя, ако няма медицинската сестра, ако няма спешната помощ, ако го няма хирурга, ако го няма педиатъра или кардиолога. Нашата работа е свързана и ние трябва да работим заедно само в полза на пациента. Хубавото, което успях да направя от 2000-та година на насам, това е, че започнах, организирах идването на колеги специалисти, направиха помощта, медицинската, специализираната медицинска помощ близо до пациента. Тук имам деца. Естествено трябва да имам педиатър, който да ми помогне. Кардиолог, патологът е не е такава, възрастни хора, нали? Сърдечно съдови заболяване, много. Невролог. Имаме доста, знаете, кардиологията храни неврологията, в смисъл такъв, като има някой човек с ритъмни нарушения, то последствие, ако не се лекува, получава инсулт. Имаме хора доста с инсулти, с други болежки, нали, които са от страна на периферната нервна система. Главоболие. Открил съм доста заболяване, които особено на черепно, развиващи се в черепно-мозъчната кутия, т.е. тумори, нали, открити. От тях имаме доста, които след направена съответна интервенция в София, защото все пак имам там колеги и мои преподаватели, с които държа и добър контакт. И съм удовлетворен на това, защото на много хора им е помогнато. Демографската криза оказва влияние и тук вече в нашето населено място и в Северо-Западна България и в цяла България. На година, аз само ще ви кажа една информация, която може да е стряскаща, но това е истината, защото аз си водя тази документация и знам горе-долу за какво става на въпрос, специално тук в нашата община. На година около 60 човека средно, 60 човека умират. Но това не са някои хора да мислите, че млади хора, не, няма такива. Повечето са възрастни хора, случва се и някои, които млад човек, но с карцином или такова, имаме и такива случаи, но са по-малко. 60 човека средно на година ние губиме, а се раждат 20. Другия фактор е безработицата и това, че много хора са тръгнали да си търсят препитание. По-големия град, някои хора, има доста хора, които са заминали по чужбина и благодарение пък на тях те изпращат тук на своите близки пари, с които те пък да могат да живеят. Защото ние тук нямаме хората къде да работят, освен тук при мен, където имам назначени хора, в училищата, където има и в общината, нали, кметствата. И сега, като споменахме за работа и за общината, искам да ви кажа и нещо друго. Много е важно един кмет да работи рамо до рамо за здравеопазването, за образованието. А конкретно в моя случай, като знам какви проблеми, сега няма да ги казвам, какви проблеми съм имал с предишното ръководство общинско, продължение на 12 години, когато общината се ръководеше от господин Венцислав Ванков, то е страшно. А може би и медиите, те го знаят, то не се крие нищо. Бях изгонен от здравната служба, която аз се възстанових, аз се направих,
Това, където сме сега, където се намираме, купих тази къща. В този си вид, след проустройство, след съответните документи, нали, които спазих, нали, изискванията, санитарно-хигиенните, и я направих вече за здравната служба. Превърнах и преустроих за здравна служба, за да има къде да се лекуват пациентите. Другото, което на мен не ми се даваше, и в подругите села, в Бело поле също закупих къща, също я преустроих и направих здравна служба. И там пациентите са доволни. Обслужваме каквото можеме. В моята практика аз имам пациенти, които ежемесечното им лечение струва 2000 и няколко лева. Изписва се съответно с протоколи от Национална здравна каса, Регионална здравна каса, заверяват си. Да, това са болни, които ако ги нямаха тези лекарства до сега, нямаше да са тук сред нас. Но благодарение на тези медикаменти, които, и това не са само тези единични случаи. Ние имаме тук страшно много хора, които са с диабет. Имаме страшно много хора, които са с инсулти. Имаме много хора, които с хронични други заболявания. С хронична обструктивна белодробна болест. Имаме хора с бронхиална астма. Еми, знаете ли колко струва едно лечение на един астматик или един, който е с хронична обструктивна белодробна? Някъде около 4-500 лева на месец. И това всичко се поема от фонда за медикаменти от здравната каса. Така че този, който не го е разбрал това, моля да го разберат, че все нещо и нещо се прави. И за тия 20 години много нещо се направи. А има хора, които тръгват, какво толкова тази каса, така, тези медикаменти и там пациентски организации. Нямам нищо напротив. Всеки има право на своето мнение. Всеки има право на своето мнение, но нека да видим какво предлагат те. Те не предлагат никакво решение, а само искат. И само казват, че това не е добре, но това не е добре. Какво предлагат? Ето, ние това можем, това предлагаме, това го правим. Ето, аз ви казвам, аз мога. Това съм направил. Тук идва един път в месеца лаборатория. Идват ендокринолог, идва невролог, идва кардиолог, идва акушер-гинеколог, идва и кожен лекар. Това е, което мога да го направя. Идва тук близко до пациентите. А вие кажете какво правите. Не само да искате, а кажете какво сте направили. И аз това го правя само в името на кой? И в името на пациентите и за добрата медицинска практика. Доболничната помощ, т.е. от специалисти, стана по-близко до населеното място, до моите пациенти. Имах тази възможност и оползотворих. Това е първото, което не е малко. Представете ли си един човек от Дреновец да тръгне за Белоградчик? Той първо няма с кого да отиде. Или да отиде до Видин, ще се качи влака. Ами, като са възрастни хора и като е зимно време, как ще тръгнат? Така че това, което направихме с идването на лабораториите, идването на специалисти, това е нещо, което мисля, че би трябвало да се оцени и хората го оценяват. Какво ви прави впечатление във времето? Променят ли се тези взаимоотношения? Да. Има ли уважение? Вижте, аз ще ви кажа нещо друго. Колкото по отношение на уважение към нашата работа, мисля, хората имат уважение към нашата работа. Лошо е тогава, когато ти пречат. Аз споменах одеве за общината, но пропуснах да кажа колко е пък важно, когато ти помага кмета на общината. Аз имам напреди съвсем помага, не говориме, че примерно да ми набира пациент или да ми плаща ток или нещо друго. Говориме за нещо съвсем различно. Когато аз съм имал проблеми, имаме населени места като Черно поле или Георгич или Траж, няма значение. И когато кажа, господин кмет, имам нужда толкова и толкова деца от 7 деца от Черно поле, нямат, хората са бедни, няма с кого да дойдат до Дреновец да имунизирам децата и да им поставя ваксини, винаги той се отзовавал, пуска обществен транспорт, нали, и тези деца
биват докарвани, преглеждани или пък възрастни хора. Аз се сещам, че имахме наскоро, може и при една-две години, пак за мамографии, нали, на определен контингент, знаете го, трябва да се направят. Пак бехме събрали няколко жени, помолих го и той също отпусна транспорт, което не е малко. Говорим за тези хора, които ние говорихме, че нашия край е беден. И това, което го правиме. Значи, местната власт, която е, те, когато всички тръгват да, дали са политици, дали са за кмет или няма значение, всички говорят за образование, всички говорят за здравеопазване, всичко. Е да, този пък човек е такъв, който прави както за образованието, прави и за здравеопазването. Да, аз държа да спомена, че говорим... За Сашо Александров, Александров, да. За него говорим. Аз много държах да ви попитам, промени ли се работата ви и работите ли по-спокойно през последните 3 години? О, разбира се. Разбира се. Разбира се, че се е променила работата ни. Първо, по-спокойно се работи. Аз ви тегля в тази посока, в която вие можете много ясно да откриете колко съществени са взаимоотношенията между лекаря в малкото населено място, особено и кметовете. Така е. Много е важно. Много е важно. Много важно. Кмета е този, който трябва да търси контакти, трябва да търси колаборация, трябва да се интересува как се обслужат населението. Той затова е избран. И този човек помага. Не... Това е единственото, което мога да ви кажа. Този човек помага. И то помага, нали ви каза пак след какво помага. Имаме нужда някои баби да се прекарат да преглед, или деца, или отпускат транспорт, довеждат се, върши се работа. Докато по-напред не можеше за това да става въпрос. Даже напротив, по-напред ме гонеха, не ми даваха кабинети, предишния кмет. Е, какво да направиш? И никой не можеше да се справи с него и така. Да, с много преди. Знаете, да. И срещите с медиите, това да, място да. И проблемите, които реално съществуваха, да. С какво се сблъсквате и всички... Сблъскахме се, но както виждате, устояхме и продължихме. Сега ще ви върна не 3, а 20 години назад. Първият договор с Здравната каса. Да. Как се случиха нещата? Имате ли спомен за тогава? И много ми е любопитно да ви попитам, имахте ли някакви съмнения, защото това е било нещо ново, нещо неотвърдено, тепърва въвеждащо се? Да. Връщаме те много назад във времето, за което може ли да помоля тя медицинската ми сестра е тук, само да дойде тук при нас и да проведем един интересен разговор. Моята медицинска сестра, с която работим е повече от 27 години, да, 28 години, ми повярваха, както и акушерката. И започнах, верно, малко трудничко, малко такова, но започнахме. Започна ремонт, преобрази всичко, стана много хубаво, ново, свежо, работеше ни се. Той направи всичко възможно да задържи персонала, заработихме, поделихме малко длъжности, за да работиме всичките. Така беше, да. Да, поделихме всички, си длъжността с акушерката. Всичките, които работиха при мен, всички останаха на работа. Всички си останахме, с изключение на фелшера. Говориме това и в Ружинци. Имахме и там също една момиче, акушерка, медицинска сестра, фелшера, този Пепи Миков, Митко, Георгич, Сашо Георгиев, доктор Димитрова, всички тези хора останаха и имаха доверие към мен и останаха на работа и така. После заработихме в по-добър екип, вече и по-сплотено и вече и заплатите вече бяха по-трудни. И зависахме по-трудни. Само от него. Да. Той беше кокошката, ние бехме пиленцата. И пазахме квачката. Така е. Грижеше се за нас. Местни сме си, двамата сме си кореняци от селото, но целият ми живот прекаран тук. От 81-а съм започнала работа, той може би вече шефа ви разказа, но от... Аз от 91-а. Да, от 91-а вече ми идва като началник, 2000 посрещаме реформата, да. Много съм доволна и така. Всичко дължа на него, дечите съм си изучила, къщичка съм си направила и така. Отгледахме си и Вики при нас. Отгледахме си внучката, която ми е дадена на 8 месеца, така ме е държал на работа, по майчинство, по бабинство и сме си отгледали в здравната. Да. Едно внученце, за което колко, много съм благодарна. Знаете ли колко е радостно, когато виждаш, примерно, че си помогнал
На много хора. Сега, като се заговорихме за майчинство и за такова, се сещам колко хора са минали през мен. Понеже няма работа, нали? Няма работа по селата. Няма да ги изреждам, но най-малкото 10 жени, млади жени са минали през здравната служба. Всъщност ние чухме две неща, които се по-рядко се чуват. Работи ни се и благодаря. Това да, са според мен неща, които се по-рядко чуваме. Да. И то е искрено. И всъщност вие стъпвате върху това, за да градите и всичко останало заедно. Много си обичам професията. Аз затова казвам, че селото хора, ме обичам, да. Местен кадър съм си, да. Аз обичам хората. Нема едно повикване и да не съм изпълнила задачата. Да. Сега ме е вдигнал, за 3 минути съм готова. Да. И съм дошла. Да. Винаги ще го подкрепям, защото съм благодарна от неговата подкрепа. Не, работим. Значи хората, които... Работим и се обичаме. Да, и хората, които работят от сърце, то си личи. И има успехи. Тук трябва да е една професия, дечица. Да. Тук трябва да ти е вътре. Да. Иначе не. Иначе не става. За да можеш добре да я работиш. Иначе идвам отвътре. Още нещо само да кажа, не като хвалба. Да знаете, по моя преценка и по мое преживяване, това, което каже... Скенера в София го показва. Всичко това, което е, това е въпрос на много четене, разбирате ли? На много четене, на много знание, на много опит, и сблъскване с различни ситуации, различни случаи. Ето ти направлението, заповяди. Ама то не пише нищо на него. Еми викам, напиши си. При кой да отида, при кой да... Ами викам, аз предледах ли те? Нали, ето това страшно много ме е дразно. Дай ми направление. И все едно, че като взима това направление, край, решили си нещата. А не значи, че те първо трябва да бъде прегледане. Трябва доктора да прецени и да види къде да го изпрати, защото пак ви казвам, ние не сме богове. Но, примерно, аз, тя, други колеги, малко повече мислене върху този пациент и ще му решилиме най-добре проблема. Всъщност боравим с едни понятия, които реално хората ни, за това сме и при вас, не влагат смисъл. Не влага, да. Каквото е понятието направление? Да. Какво разбира един пациент от понятието направление? Сега ще ви кажа какво разбира един пациент, за да бъде то малко комично, не ще ви кажа. Имахме един пациент, той почина преди месец или преди два. Ние му викахме бай дедо Мемет, бай Мемет, така... Дедо ти Мемет преди 15 години идва в старата здравна служба. Старата здравна служба, понеже, нали ви казах, че всеки вторник и всеки петък имах невролог и акушер гинеколог, а петък пък имах кардиолог и педиатър. Нали така беше? Да, детски лекар. Да. И нашия решил, че трябва да мине на гинеколог. Доктор Ичун, викам, бе, Мемет, ти за какво чакаш? Еми, чакам за гинеколог. И добре, да ти знаеш и какво е това. Ами, нали е лекар от друго место дошъл тук да ни преглежда? Ема добре, ама той е гинеколог. Е, какво като е гинеколог? Ми аз викам, и това преглежда бременни жени, преглежда жени. Други жени и така, предимно жени. И той вика, ами нищо. Некомпетентни, неграмотни. Да, именно. Просто чули, че идва доктор от друго место. Така, идва специалист и те, това те не го разбират. И го взимат направлението като диспетчерска дейност и изпращаш го на друг. И го изпращаш на по-добър от доктора, който на место. А те но не много знаят... трудно се работи с хората, да знаят. Трудно е, да. А те не знаят, че тези колеги, които аз ги извикам, това е заради тях и че... Тези колеги ги извикам заради това, защото аз съм прегледал няколко човека и съм казал, в петък имам нужда от вас. Заповядайте. Познавате заболеваемостта да. На пациентите. На всичките, защото си от тук. Само значи... като влезе, знам за какво влезнал и да, кой е. Да. Знаеме, ние сме си местни и двамата. Знаеме кой са, какво и но само. Но много пъти върши работа на даден човек. Един път, като му откаже или каже, ей, много бързам сега, не мога, викат ме, еди къде си, или някой ме чака с кола, почва да ругаят. Да. Неблагодарни, че 10 пъти може да е ходил от тях. Но единия път му отказа. И това е недопустимо. И те не го приемат, че той действително го чака кола отвънка или тръгва с неговата си. Обикновено с неговата си ходи. Кола, вози това, ланя... Даже да не кажем, сега... че ги вози и по болниците. Да.
Ама другото, което е, не може ти да не отидеш да се озовеш на, да окажеш помощ на дете, нали? Защото ме търсят, примерно, за дете. И аз, естествено, ще отида първо при детето. А ще остава възрастния. Не, трябвало да първо да отида при... И тук в чекалната първо се приемат децата. Първо приемам децата. Винаги. Има ли деца? Първо децата. Една издачица са ми изродили тук. Аз казах 6. Сутринта, аз 14 имам на списък. Знаете ли колко дечица и колко хора, които са заминали вече и работят на друго място, те са променени. А тук, когато са били, и държанието им неадекватно, всичко им е било така ненормално. А вече като отидат на друго място да работят и като се такова финансово са по-добре, и вече хората са по-спокойни. Видят живота как е. Да, видят как живеят на другите места. Знаят, че и ние така. Ние си изкарваме парите с труд, с пот, с... И знаят, че какво заплащане, примерно в чужбина, и колко трябва да платят там на заболекар, колко трябва да платят на манипулация, колко... И тия неща те ги оценяват. Да, по някой път ми става даже неудобно. Да. Не, вика, ние знаем там колко струва. Като ми се обади, аз на минутата съм готова. Ама това е и когато ми каже, аз се намирам, еди къде си, отивай. Така, значи трябва да съм винаги готова. През кои населени места минавате? Всеки вторник и всеки четвъртък преглеждам Дражинци. 10:30, 11 без нещо тръгва. Дражинци, Белополе, Дражинци, Ружинци. Ружинци. Това е всеки вторник и четвъртък. И четвъртък, да. Преглеждам там. Освен в здравната служба, в здравните служби, голяма част от живота ви минава на колела. На колела. На него на 4, на мен на 2. Да. На колело. Бях лекар на националния отбор по самбо. Да. Лекар на националния отбор по самбо и на самбото на ЦСКА. А първата година, когато бях в ЦСКА, отговарях за плумните и водни спортове на басейна Червено знаме. Знаеш как да отреагираш. Това е най-важното. И това е благодарение само на четенето, на знание, опит, знание. Така. На колене до болницата, до лом, ти да го държиш, сърдечен масаж и изкуствено дишане. И това дете го спасихме. И медикаменто. И вече е майка. В Испания. Да. Но това са и благодарствените неща, които се случват. Тук се срещаме с всичко. Паднал, щупил крак, дете е болно, сърце болно, много болести. Всичко. И трябва главата да му е пълна с спокойствие първо и после, за да може да отреагира на различните случаи. Не тесно профилиран за едно заболяване. Дали това ще е лекар? Дали това ще е полицай, дали ще е учител, не ти ли, или художник, или музикант, а бе, не ти ли идва отвътре, не става. Ще ти е трудно. Само дипломата не лекува, дипломата не е професия. Така е. Така опита и приемане да професията сърдечно. Да. И трябва да дадеш много от себе си, за да я практикуваш. Чувстваш едно удовлетворение, когато си помогнал. Едно удовлетворение. И то при такива случаи, когато наистина са болни, злобата ги разболява. Това е цялата работа. От това неизлечима болест. Вашата специалност, тя със специалност е хирургия. Да. Сега това, което се въведе последните години като изискване към общо практикуване. Аз имам специалност в обща медицина. Да. Има ли от ваша гледна точка смисъл в това, което се въведе? Специално при лекари като вас, които имат и друга специалност. Значи, според мен има смисъл, защото хирургията е тясна специалност, не че нещо не е обвързано с други знания, но има смисъл. Има смисъл. Може би при лекари, които са интернисти, вътрешни болести, които имат, те тогава обхващат това, което ние го знаеме. Но въпреки и педиатрите също не би трябвало, защото те също и детските болести, и вътрешните болести, нали? Разликата е само в пациент, във възрастта. И спецификата, която е при децата. Но има нужда. Има нужда, според мен. Защото там се срещаш и научаваш. Значи аз съм научил някои неща нови по отношение, защото карахме и уши, нос и гърло. Нали, нови неща. Карахме и пулмология, и неврология. Научаваш нови неща.
Откакто се започна здравната реформа, много неща се промениха, както по отношение на обслужването на пациентите, промени се и по отношение на медикаментозното им лечение. Много скъпи струващи лекарства се заплащат от здравноосигурителната каса. Много неща се поемат от здравната каса като лечение, хирургично. Дойде ли човек, който независимо кой е и какво е, но да е болен човек, веднага се отзоваваме както трябва. Вече когато човек като доктор Славчев има опит, нещо отвътре му подсказва, че на този човек трябва да се обърне внимание. Да, да, да. Самия външен вид на пациента говори в доктора, че обърни му внимание. Виждам и по другите клиники как се работи. Прави се в... има модернизация, има нови неща, които се правят. Медицината се развива. Но за да се стигне до високите етажи и нива на медицината, е важно началото, входа... Ние сме важни. Това е началото. Да. Ние сме важни, защото без... Ама ние поддържаме постоянно връзка с тези. Поне аз така го прави. Затова може би имам и успехи и моите пациенти. Тогава да финализираме така с, може би, риторичен въпрос. Има ли към днешна дата хуманност в лекарската професия? Среща ли се все още? Ма, значи то без хуманността не може. Не става, това не е лекарска професия. Значи то, ако ти то не може. Работата трудна е, но когато я приемаш от сърце и когато ти е вътре в сърцето, не ти е толкова трудно.